Днес се намираме в девствената гора, в северните склонове на Пирин планина. Тук е района, където се е направило водохващането за град Разлог. Чиста девствена букова гора. А хората от столетия казват, че най-чистата и най-хубава вода е там, дето има букова гора. Тук има извадена чешма на изравнителя на водохващането и от тук водата тръгва по тръби чак до Разложкото поле. Наистина най-студената вода, а тук някъде отдолу се чува един шум, като че ли има подземна река. Чак по окойче и бобоци, някъде под камъните. Ето огромните дървета. Това са буки, по-голями от мащите на кораби. Тънки, високи дървета. Сега ще си напълним чиста планинска водица. По принцип, с такава чиста планинска вода, която стои по една година, казват, без да жабурняса, по принцип с такава вода си разреждат силната ракия, вместо да купуват минерални води от магазините. Всеки си хвали някаква марка, но това е най-истинската планинска вода. Тук от нетрата на самата планина. Тук горе с Джинджерица, оттатък е връх Пирин, надолу връх Вихрен, Кутела и така нататък. Тук сме от северната страна на билото на Пирин планина. Място, което си заслужава да посетите. Въздухът е чист, водата е чиста. Направо идва от недрата на самата планина. Затова казват, че тази вода стои по една година без да се развали. Радвам се, че днес посетихме това хубаво място. Просто ми се напълни душицата. Чао, чао и приятен ден на всички! Аромат на чистата планинска вода.